Кухнята е тотален бардак, не е с никакво време за почистване. Тук има от всичко, лекарства, тахани, празни бутилки, бира, чай, използвани пакетчета. Изобщо не мога да готвя в такова пространство. Сега ще поподредя. Ще има пица за вечеря и чакам останалите да се приберат. Како! Та-дам! Нещата определено изглеждат по различен начин. Навън е още тъмно, 6:30 е, но няма как, някой трябва да ходи на градина. Това е в този вид. Хайде, мисля. Хайде, мамо. Чакаме да загрее колата и тръгваме към градината. Точно 7:24. Не се вижда нищо от мен, обаче лампата свети много приятно, бънсната. Андрей е оставен и бързо се прибирам и аз към вкъщи. 8:10 е. Имам идеално време да си направя един бърз овес, да го оставя да се накисне в ядковото мляко с една круша. И ще сядам да работя. Днес малко по-рано ще започна, защото освен, че искам да си ползвам обедната почивка, искам и да отида да свърша нещо в района на Люлин, преди да взема Андрей от градина. Трябва да отида да запазя час в детски клуб за рождения му ден. И искам да отида до Метро, за да купя някаква риба. Забравих да спомена, че имам още едно дете, Никол, на 11 години. Скоро ще стане на 12. Тя сама си навива аларма да се събуди сутрин. Става горе-долу към 8:15. Все още втора смяна. Скоро ще се обърне и ще стане първа. Като сама отговаря за закуската си, сама си приготвя нещо. За обедите аз помагам, но в много случаите и сама се справя, като може би по-голямата част има нещо, което е останало от предните вечери, просто трябва да се претопли. Така че аз започвам. Навън беше адски студ. Взех на децата нещата от мацало. Това е на Никол чашата. Тя е с боровинки. Много е сладка, много е симпатична. Ето и на Андрей, това са вълнички, лодка, рибки. Ето морска звезда, чадърче. Много му е сладка, в интерес на истината, сам си я измислил изцяло. И аз си бях поръчала от Мелиза. Тя прави керамика ръчно. Една малка чаша за кафе. Малко по-дълбока е от това, което аз си представях. По-разлята е сякаш. Не може би точно за еспресо, но със сигурност ще върши чудесна работа. Ето и тя ми е пратила едно подобно. С Андрей успешно сме се прибрали, след като сме спазили детския рожден ден. Малко се забавихме, напазарували сме. Днес много рядко взимам, позволявам им, може би взимам една кутия в годината, но някога им позволявам. Прясно мляко. Утре сутринта ще ми идват приятелки на гости за кафе. Те пият кафето си с прясно мляко.
Затова съм се запасила. Една активия на Андрей, моя любима. Едно масло, една сметана, едни броколи. Вечерята ще е броколи с малко сметанов сос. За останалите за мен без сметана. И съм взела едно филе от треска като риба. И не си взимаше цял хляб, обикновено взимам от супермаркетите, взимам от холандската пекарна, тъй като ми е близка, удобна и хлябът супер много ми харесва, но взех ни торти за вечеря. Мисля да ги запека, да ги намажа с зехтин и може би с малко чесън. Взела съм и един голям буркан от зелеви листа, тъй като неделя ще направя сагми, за да има за неделя и понеделник вечерта вечеря. И последното е тези круасани, взимам ги от Метро. Аз и като цяло ходя рядко в Метро, но и тях ги взимам рядко. Те са доста, мисля, че са 20. Няма да имам време утре да приготвя нищо за приятелките ми, затова ще изпека малко круасани, а и понякога и ние си изпичаме, като ни се дояде. Като тези са с доста изчистен състав, така че определено стават. Показвам пазара. Това са гилзи с телешко. Пробвали сме и други варианти, но тези са ни любими. Има една кайма, тя от месарския. Пушена сьомга взимаме винаги оттам. Страхотна е. Тук имаме нудълси удон. Ще пробваме нещо с тях да направим. За вечеря имаме суши с сьомга и сьомгата таки с трюфелова паста. Прибирам и виното за довечера да се изстуди. Това е единственото бяло, което имаме в момента, тъй като е зимен период и предимно пием червено. Гледаме да нямаме някакви запаси. Не гледаме, просто явно сме изпили бялото. Направо съм пристрастена към техните бейгали, толкова много ми харесват. Имат едно сирене, което е вътре. То също е жълто, мисля, като яйцата, обаче е невероятно. Страшно са вкусни и винаги са много пресни. Любими са ми.
на малка разходка с майка ми, баща ми, Андрей. Така завършвам този влог и всъщност нещо от сорта на дълъг уикенд, като искам да споделя, че не винаги вечеряме тези неща, имаме такива вечери всъщност. Да, за първи път оставаме сами за една вечер. Не се оплаквам в последните точно така 6 месеца, както живеем на новото място. Не се оплаквам. Обикновено пътуваме извън страната 1, 2, 3 пъти в годината, но като цяло децата вече са големи, все по-рядко искат да остават при някой друг и съответно сме си обикновено винаги с тях, което е страхотно. Най-голямото нещастие е това, да бъдем с тях. Самите са готови. Сядаме да вечериме, всички са се изкъпали, оправили общо взето и утре започваме седмицата ударно. В работа е доста натоварен период тази седмица, след обед имам срещи до късно, така че Андрей ще го взимам на обяд и ще си седи вкъщи, което разбира се предполага, че няма да му е много забавно, но въпреки това се налага. Не знам дали се получи достатъчно симпатичен влога, не знам дали ще ви е интересен. Ще се оправдая, че това ми е първият такъв. Надявам се всеки следващ да стане по-добре. Както и се надявам travel влоговете да са по-интересни, по-интригуващи, поне на мен сами. Обикновено се опитвам да споделям полезна информация в Инстаграм и в блога си. Винаги правя блогпост с полезни линкове и така нататък. Така че, ако ви е интересно, може да погледнете и него. Ако не съм ви достатъчно симпатична да ме виждате и да говоря, може да пробвате и да четете нещата. Снимките са хубави. Така че, ако сте изобщо сте стигнали до тук, много ви благодаря. За мен наистина значи много. Това е нещо съвсем различно и ново, което опитвам. И да видим изобщо дали ще бъда постоянна, но сега ми е интересно и ми се дава положителни емоции.